Аз се пъеч оттам, бе. Това се говори с английски. Нищо, питаха ме там за кола. За кое? За кола. За кое? За кола! Кола ли? Да. Аз съм ти трябва да записам на под мачо. Чули? Това ще седна. Ето, може да някаква причина, ли? Чакай, ще седна. Краката ма боли. Аз съм ето снимам клипче. Не се Опа! сещам краката. Серото ти ли е отказа? Може да докараш кичени състав. Да я докараш къде иде. Ма дида тя да се. Няма да дигам. Снимай от всякъде. Сами бе. Правим ревю на... Ама дай от по-далече, по-далече. Правим ревю на... От всякъде я снимай. Да, бат. Кони. Кони, той ако не си го изтрил, не го три, то може да се обработи. Може, трябва да се обработва. Да се изреже от... Може, трябва да може. Чай малко, чай. Да обръщам. Не дай. Дай. Аз правя за канала. Обаче аз слагам музиката и че можем да си говорим колкото искаме. Томи, аз мога да сам да кажа да гледам. Чуй. Чуваш ли? Да. Ви колко часа трябва да се приберат? Да снимаш да 9 часа трябва да се Данчо, приберат. тръгвай. 9 часа трябва да се приберат. Да. Не дей бързо толкова, Кони. Кони, мърдай просто камерата, бе. Не дей бяга, мърдай камерата. Йо, по-тихо. Нищо направих. 3, направо 3. Я да го видим, пусни да видим. Сега ще пускам. Трябва да се види. Да се види. Абе, Данчо, за кой не кара с стария модел, бе? Защото искам да го пратя как карам с тъс, той другия го знае. Значи две такива коли ли имаш? Две такива коли ли имаш? Да, втората е трябва една. Втората само дето е сложил капака на първата. Следващия път може да донесеш двата капака или пък да дойдеш с другия капак, другия да го снимам. Защото другия не съм го виждал. Един черен, не го знаеш. Не. На Volkswagen. Абе, следващия Аз път, го знам. ако искаш, ще ела с него. Копито е малко високичко дигнато, нали? Коня спри. Не става. Нали? Малко вдигната е. Свалил си я. Много ниско. Не, горната част, капака отгоре е висок. Стой тук, той го снима. Мисъл да. По-прибрана, нали? Volkswagen е малко по-прибраната си. Мен този модел повече ме кефи, защото... Здрасти. Сега от тук. Здравейте, госпожо. Колко ти струваш това всичкото? Аз му взима такова. Да си направя като неговата, което да ме направи само и готово. На тя твоята не е като нашите двете. Неговата струва 500 евро. Той татко може да ми даде. Да ти да даде. Неговата е 500 евро. И какво направя? Той татко може да ми даде. Че не значи, че са 1000 лева. 995 лева. Не. Да. Еврото е малко, не точно, не двойно. Аз си без трия. Ето сега. Спокойно, аз ще изтрия после. Утре кога сме на този 9 часа искаш да тръгнем? Не, 12 часа. Едната гула малко са клаче. Как 12 часа е, човек? Не знам да 12 часа да сме там. Те каза тати. Ами ще кажа, че мога да каните. Да, бе. Ама ако искаш до нас направо, защото майка ми да ми повярва. Хубаво, ама ти трябва да се вземеш парите, не да ти Аз ще я взема, той който мама черпи, ама аз ще взема. Няма късно, защото не трябва пари за количката. Аз Колко си събрали сега? в момента 20 и тази ще ми даде другата седмица Аз ще имам 100. някъде към 70 и нещо. Тата ще ми даде утре 100, а утре оня... Другата седмица 100 и ще стана 120 и сега съм готов. Дамчо, къде работиш? Моля?
знае Томас къде, нали? Тати работил там. Тришо, знаеш къде? Не, ама знам, че тати работил там. Пъти ли звучиш за Топола Балчика, Скайс. ама отдолу, нали? За Топола Скайс ли говориш? Данчо, дето долу по морето съм минал за Балчик, нали? И оттам надолу има един път. Ага. И един паш има CBA се казва, май. Или не може да се казва. И я го дай да видим. Кой само? Да, че я докарай тук, ако искаш. Чакай, ти Не, гумите ти за... бе. Долу може. Да, отдолу може. Отгоре кажеш да не я дигаме, защото... Я дигни, я Само да е лепена просто, тъй да... може да дигнеш капака да видим какво има долу. Отдолу има. Тук е залепена пак, само добре. при кълбука. Я намъгни. Сами. Ай, да ти пък ти да те планираш. Аз не видях тук да я снимам. Ай вече. Стай, бе. Знам какво не може да направим. Алекс, иди, ами, цепен ден. Няма. Моги не видим сега. Не, по-тихо би дам.